Абе, стой, бе! Проблем ли има? Не, какво правим там? А те, браче, този белия майка му. Аз коме открадна по-рано колата, Кой, бе? Този дебелия суслак! Дебелия! Бягай тук, бе! Майка му. Убига този Застреляй го, бе! Майка му да еба. травестит. Виж го да еба, дебелия ти педослив. Слизай, бе! Не, Няма Не, нищо, не? защото ми е удобно. Ще стане неудобно след малко, че... Закарай го някак. А ти си голям досадник, бе. Не знам. Аз ли си друга работа да те еба? Нямам. Къде да те намерим? Не. Аре де. Не. На магистралата едно място има. Остави ме да го еба. И сега сме ние двамата. Не. Прибери го това, бе. Еми нямам гащи. Аз си как да... Кой ще те отстрани, бе? А? Я дигни ръката да видя какво ти отстрани. Той... Микрофон ли, дилдо ли, какво ти, бе? Ножка! Моги да обърнем колата. Къде ти е приятеля? Сега ще дойде, не се пред... Моги да я обърнем, бе. Горе, на моста е. Чакай. Мръдни. Чакай, аз сега. Oh, hell to the no! Не дей. Бягай. Ще се ебаш си. Бягай, трябва да оставим се. Ах да те, бе! Мълчи, бе. Не взева да го еба. Как се казваш? Иван се казва. Ти как се казваш? Иванко. Няма значение. Аз ти казах моето име, кажи си твое. Иво. Иво му викат Мартин. Ти кола нямаш ли си, бе? Не. И аз. Затова съм с тебе. Крада само колите, ама много ма стрелят. Кой те стреля? Майни тук трима педали малки. Големи пушки варят да ги еба. Да ги намушкам, искаш ли? Искам, ама не става, пушки имат. Стига, бе! Son of a bitch! Остави ме намира, бе! Няма отърване от мене. Виждам. Ей, то ни завива. Тук няма ли други хора, еба си майката? Явно няма. Той товари на умрял.
Ще караш ли? Дай ти карай. Не мога, нямам пушка. Ето и аз нямам книжка. А да тъйба. Ти ми, какво правиш? Нали си, приятелю? Хубаво, извинявам се. Много сега. Ева. Що го направите ми сега? Опа, ча. Трябва да се тръгвам. Ай, тук ще остая, слизай. Остави колата. Не ти оставя, слез. Ти остави. Що аз ти си в моята кола, слизай? Ти си в моята. Къде пише твоята? Ти открадна. Ема аз си откраднах точно моите. Няма значение на кое. Що си откраднал? И вери коя. Какво? Тръгвам си, бал съм. И си менте педал. Прибрачет. Ауе! Опа, Защо блъсна човека, бе? извинявам се, брат. Какво блъска, бе? Не говори той. Много опасен това. Само педали. Като това, да. Да, като него. Качай се. Ще те метна. Нища. Защо удари жената? Пак ли ти, бе? Пак аз. Защо удари жената? Без да изнерви, ма. С какво? Майка чеба ми вика. Не вярвам, че стана така. Пак. Пак този, да. Някой умря. Жената. Да е жива и здрава. Тя не е нито жива, нито здрава. Нищо. Хубава работа. Нищо. Ако ти умреш и ти кажа нищо, Той не е Той не е спри. Чакай да я видя как. Ти ко направи сега? Ептена да му би. До смъртия. Как си, ма? Ти, довери се. Тръгвам си, не ти мога, тръгвам си. Fucking hell. Какво направи, бе? Oh, fuck. О, ти, ма. Damn. Извинявам се. Попли си, бе? Ибрахиме, ти ли си, бе? Аз същия, Махай това, майка ти шал. Айде, Ибрахиме, давай. бе. Накъде? На някъде, давай. Давам. А този дебелия не ме оставя. Але, на него се вижда мушура, бе. Маншура му се вижда, бе. Вижда се, много малък той, виждаш? Той е Моля го. педал. Малък е, да. Дали Педал много бил. пипна? Педал. Педал е, да. Само Я ме съм преследва. мълча. Я съм малко, брат. Тука се събрахме. Ибрахиме, стига, бе. Карай Чакай. направо, бе. Ибрахиме, я кажи автокар, бе. Автокар. Мерси.
Пак заповядай. Кой ти автокар? Да ми ядеш кура. Да ти ям кура, де. А, Опа, да, ще еле, как ти казах, бе, Ибрахиме, бе. Не, Ибрахиме, ти не мога караш, бе. Не, бе, стига, бе, нови са, бе, зимни гуми, бе. Аз мангал, поп не съм виждал. 400 палета гуми дадох аз, бе, ти ги трошиш. Купим нови, не е проблем. Аз Добре. мангал, поп не съм виждал. И ти коя религия тогава? Всичко мешано. Всичко мешано. Аллах, да гръмнем сега искаш? Ала, Тома умря. Откъде си, господин поп? Попа ма умря. Попа, ще го пием. Сега кой ще го опява? Еми не знам. Еми ни да се фърнем, освен... Искаш ли? Шишо. Еми. Аз си викал Шишо. Костарев, ти ми! Какво ще го правим? Пътна помощ му трябва. Как казва, помагам, бе? Дебил, помагай, бе! Аз ще се пробвам. Пробвай, аз тръгвам. Бе, как се рата, пробвам дали си добър човек, ти си бокук, бе. Няма да остава. Такъв бокук, помагай на попа. Не мога. Пробвай. Пробвах, ти пробвай. Не знам как, бе, че го удрям. Какво стани? Ама, Ана! Божичко. Не тука, не така. Викаш ли нека попе? Или направо катафалка? Май второто. Второто. Той поне давата ще. Прибери чурото, бе. О, булка. Jesus, really? Ама не ди. Не параш от тебе. Помагай на попа. Помагай на попа. Ей, баб. Ще помагаш на попа? Тоест ни ще помага на попа. Кой ще помогне на попа? Попе! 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 Говорила попе. Вика ли нека, вика ли? Дай, ще го носим към болница, ела. A few inches later. Ти ко правиш? Пак дойдох. Как идваш пак? Телепортираш се, Коста? Не знам. Ама пак дойдох. Остема, бе, човек, остема, стига ги ползват тези магийки, бе. Няма да остава. Ти педалска история, ще си тръгна вече. Тръгвам си, да знаеш. Може ли? Не. Еми, стига прави тези неща, стема да си да. Имам жена, деца, Дай да ги видя. те не се загледали. Защо? Мязат на тебе. Кой си кажа? Oh my god! Пале! Аре, бе, дебел. I'm gonna mess you up! Аз пак Стига, съм бе! Стига, бе! Ще те еба с тебе, ще тлад малко. Аре, моля се, остема, бе. За 1000. Нямам толкова. Да имам да давам, али имам 27 си. То 270. Имаш. Нямам ме. Ти каза 27. Обърках се. Аз вярвам на първото. Ти да вярваш, аз да имах пари. Нямам.
Нико, аре, качай се, ще ти купа един телефон. Добре. Чакай, братче, рефти ми. Чакай. Сега надолу ефти ми. Чакай, Хари, чакай. Шишо, чакай. Хари, давай телефон. Няма, братчера, той се е загубил. Ама и ти май не мога караш. Мага, бе. Колко? И откъде ще купим телефон? Май от железарията. Как май? Железарията телефон. Той да не е железен, много ще ти жива. Не знам, това ще го видим. Нещо ма лъжиш ти. Аз там си купувам по принцип. Да, не са заложени, бе. Ти бая караш, да? Пък когато са? Трябваше аз. Спирачките не държат. По-добре аз да карам. По-добре аз. Ако убия някой мъжечка, не мога да лежа, не е проблем. Защото не можеш. Само 6 месеца за убийство, спокойно. Само да, 6 месеца. Иначе са много животни са. Тъй, че внимавай с мене. Някой път ма фащат урите и... Виждам. Добре те с работа. Не, тук телефон няма. Малък магазин е. Малък ли? Колко е голям, бе? Тук има балони. Какво си ти, бе? Кой си ти, бе? Бърчет! Хари! Какво правиш? Хайде да те тунем. Виж го, Арито. От този дебилия. Здравей. Мама ти дебил. Само ме преследва то. Кога ще да ми дава телефон? Лъжи ме. Ари, чао, Хари! Аз ще карам. Ама дай аз да карам. Хари, не те, стига, Хари. Взимай другата кола тогава. С мен ли се качваш? Ще с тебе да, ама ти си гарен, виж, братче, да. Не съм го бил. Идей! Те иначе работа имаме, бе. Здравей. Аба мама ти да еба! Какво правиш тук, бе? Нищо. Остава. Нищо при тебе, какво става? Върчет! Върчет! Върчет, виж го. Върчет, то с магазина работи, бе. Ма, Хари, стига, молете се, бе, ще те ударвам вече, изнерваш, ма. Братче, дай малко пари, бе. Нямам. Не, ти, бе. И досъж ме, стига ме преследва. Ще се оплача. Давай. О, моя град, не ме знаеш кой съм, ама. Ще разбереш? Еди Бил, Да. знаеш къде да си оръжие? Не. И се прави. Съпрей. Не, Чакай, че се изнерих. Жими. Чакай да се скрия. Моля се, бърчет. Откъде го взима той? От газа ми. Ни го въди. От газа ми го взе. Личи си. Много неща има там. Ама що пишката ти тук? Толкова смога.
Еко. Къде то се връчат? Как нас нафара точно този? Привет. Ала. Мама. Дебелия пак дойде. Аре, бе, шишо, стига, бе. Бахшиш Ала. ли си? Шишо такъв. Шестляй ще запукам вече. Няма Казвай. проблем нощ. Казвай. Как да правя пари? Как работиш? Ти какво работиш? Свиркаджия. Поне изкарвам Приятел пари. ми беше, ама ме досваш. Приятел си ми уша, ама. Тъй ли? Слез да ти покажа кой съм. Слез! Брачет, мама ти ще ти бъркам в носа. Слез, бе, шиш кебаб. Да ти покажа аз кой съм. На къде пътуваме? Слизай. Отивам на казино. Идваш ли, дебел? Досадник. Ще ми идеш хуя. Сам те запуках. Мама ти дебела, къде ба? Що с такъв гара досаден? Искам да играя. Що пращай се? Не знам. Да те удара искаш? Да те намушка. Въди го, арай, въди го, ко? Въди го! Умря ли бе, тъп? Не се връщай! A few inches later. Яста ми. Ба, какво правиш, май? Нищо не дават тези машинки да еба. Ти ми за какво си хавиш парите? Нали уж нямаш? Нищо. Ще ги направя тук, ще си ги удвоя. Дебелия пак е тука! Пак съм тук, да. Ще има тука поне справя кефа, шишко.